Нали иска отверка, бе? Маки. Бутнай вратичките, копиле, ще умреш. Тия дъски? Тия, да. От другата страна, за да има баланс. Найс, а? Найс, а? Имаш и такова. Мат каза, какво ти казах се вземеш тесла? Ти знаеш как ще ги извадиш? Аз имам чугове. Аз не съм свикнал да имам. Тук да си камък, с който да блъскаш, момче. И си викахме, няма ли чук? Сега бойното кръщение на новия чук. Махни от теничката, така махни от теничката. Тук има някакъв кашон на кофата, ако искаш. Трябва да ми партия. Това се върти. Да, бе, върти се. Кой лъже? Това някакво фазерче. Захапи го, бе, захапи го, момче. Това директно отива за косплей БГ, така. Няма ти казвам. Ерикс може да установи кошмари, като го види, ама...